Бейблейд, Бейблейд, силата освободи. Започва се и всяко състезание за твоите способности е изпитание. Няма време за съмнение, няма път за отстъпление. Бейблейд, Бейблейд, силата освободи. И нека блейдът да се завърти и в честен и почтен двубой да блесне днешният герой. Този, който най-добър е бил и съперниците си е победил. Beyblade Metal Fusion. Пегасъс се приземява. Хайде, Сагитарио, давай! Не бъди толкова самоуверен! Хайде, удари го! Днес надпреварата е наистина невероятно оспорвана. Било ли е някога по-интересно? Не съм сигурен, но нека гледаме и ще разберем кой блейдър ще надделее в днешната битка. Кента, удрай здраво! Разби го! Давай, давай, давай! По-бързо, започна ли са? Идвам, идвам! Да те видя сега! По дяволите! Това беше всичко и победителят сега е Кента Юмия, който продължава в третия кръг! Супер! Това е гадно! Да! Браво! Браво! Само така! Супер си! Да! Готови ли сте за четвъртфиналите? Първо ще видим Коджи Ямада срещу Кента Юмия! Готови? Три! Две! Едно! Хайде! Освободи силата! След всичко това съм едва в първата осмица. Да, но предния път не успя да стигнеш дори до третия кръг, така че ставаш все по-добър. Нали? Но ти падна в първия кръг, значи си доста слаб. Дали не съм настинал? Ще трябва да опиташ с моя Бейблейд. Ако атакуваш повече, ще стигнеш по-далече, нали? Ами, благодаря. Но искам да си бъда с Сагитарио. С него сме си супер. Сигурен съм, че ще победим. Нали така, приятелю? Е, да. Добре. Всъщност, ако ще губиш твоя Бейблейд, няма проблем. По-добър се става само с тренировки. Хайде, да потренираме малко. Давай, давай! Още един рунд. Давай! Момчета, вижте! Кога стана толкова късно? Трябва да се прибирам. До скоро, Кента! До скоро, момчета! По-силен, нали? Тренирам ли, няма кой да ме победи! Внимание! Този миг не е за изпускане! Имаме победител!
Супер! Дами и господа, аплодисменти за победителя в националния турнир. Новият блейдър номер едно. Кента Юмия, царят на Бейблейда. Браво, Кента! Да живее Кента! Благодаря ви! Много ви благодаря! Благодаря на моя Бейблейд и на менеджера ми. Дали да не благодаря и на мама? Какъв ти е случая? Аз паднах малко. Какво? Ти с кого се шегуваш? Мислиш, че е шега хлапе като теб да се блъска в мистер Бенкей, така ли? Извинявам се, не го направих нарочно. Това никак не ни интересува, нали така, приятелче? Така ли? Да, ще премериш сили в Бейблейд битка с мистер Бенкей. Паднеш ли, взимаме ти точките. А, всичките ли? Вие сте ловците на лица, нали така? Браво на теб, забеляза. А ти имаш доста насъбрани точки. Няма да стане. Не можете да ми вземете точките. Освен ако не се изправим в честен двубой. Така се прави. Ти какво? Мислиш, че за някакви 10-20 точки ще спазваме правилата? Ако искаш да си ги запазиш, ще трябва само да победиш Бенкей. Еми да. Да те видим сега. Нали стигна до четвърт финалите? Нали? Няма ли някой да ми помогне? Викай колкото искаш, никой няма да ти помогне. Хайде сега да започваме битката. И така, три... Моля ви, спрете. Не искам да участвам в такава битка. Две... Едно... Освободи силата! Баба ми може да се върти по-добре. Ти май си от бебе блейдерите. Давай, Саджитарио! Така го гаделичкаш. Саджитарио! Така не е честно. Престанете! Добре, тогава да приключвам ли с теб? Сега внимавай! Води си записки! Така се напада! Саджитарио! Какво? Как така? Какво? Ей! Бейблейдинга е за удоволствие, а такива като вас не са никакви блейдери. Какви ги дрънкаш? Ти за кого се мислиш? Казвам се Джинга. Джинга Хагане. Джинга? И се имаш за много силен. Щом се месиш, със сигурност нямаш много акъл. Сега ще видиш. Ако искаш да му помогнеш, ще трябва да се биеш с нас. Няма проблем, дебелако. Но това въобще няма да е лесна битка. Един срещу петима. Какво? Това не е честно. Я млъквай. Сега ще видиш какво става. Е, започваме ли? Или направо ще си дадеш всички точки. Не, не дей. Тази битка е моя. Ти нямаш нищо общо с това. Спокойно, хлапе. Няма да му се размине на този. Но, добре. Това не е шега. Този какво си мисли? Кой го е грижа да започваме? Освободи силата! Колко са бързи! Не виждам бейблейдовете! Чакай! Какво прави? Не! Над 30 000?
Невероятно! За първи път виждам толкова много точки! То е съвсем друго ниво! Няма начин да победим! Ще запомня това! Леле! Беше страхотно! Това беше супер, Джинга! Или си мистър Хагане? По-добре, Джинга! Ти си супер! Аз съм Кента! Благодаря за помощта! Как да ти се отблагодаря? И я да видим какво имам! Парче донат? Фроги токус? Само това ли? Не дай да ми благодариш! Кажи ми само кои бяха тези там! Кои ли? Това бяха ловците на лица! Ловците на лица? Ами да, те влизат в нечестни битки с по-млади съперници и крадат точките им. Правили са го с мои приятели. Те са гадняри. Изглежда навсякъде има такива негодници. Ти май не си от тук. Джинга, откъде идваш? Кажи ми. Откъде ли? Това тук е моят дом. Наистина ли? Ами да. Аз пътувам из цялата страна. И търся съперници, за да мога да стана най-силният блейдър. Из цялата страна? Съвсем сам? Да. Супер! Това е страхотно. Сигурно си участвал в много сериозни битки. Затова си толкова силен. Няма да ти досаждам. Сигурно си изморен. Почивай си. Всъщност, как мога да стана като теб? Силен ли? Ами да, всеки блейдър иска да бъде силен, нали така? Имам нужда да подобря атаките си, своята издържливост. Само ако бях като теб, Джинга, тогава тези ловци щяха да стоят далеч от мен. За това трябва сърце. Сърце ли? Да. Бейблейда те атакува точно тук. Не те разбирам. Не го мисли, просто се отпусни. Така ли? Добре. Леле! Мощта на Бейблейда няма нищо общо с атакуването и издръжливостта. Той атакува, използвайки чувствата на Блейдера. Сякаш в него влиза космическата енергия. Трябва да вложиш сърцето си голямо, колкото звездното небе. А то е огромно! Наистина огромно! Ей, Джинга! Джинга, скоро ли ще потеглеш на път? Защото ако искаш, можеш да поостанеш тук за малко. Да, освободи силата. Няма значение. И какво? Значи ви стритаха задниците и сега се осмелявате да ми се мъкнете тук, като някакви бебета. Съжалявам, той беше толкова силен. Да, но ти, Киоя... Да, ти ще го смачкаш с твоя Лион. Какво каза? Как се осмеляваш да споменаваш Лион без моето позволение? Съжалявам, сър. Ще съжаляваш още повече, ако не се погрижиш за този Стинка или как му беше името. Добре тогава, направете това, което е нужно. Подремна ли си? Ще имаме празненство. Ти си поканен. Дано Джинга е още тук. Ще го помоля да ме научи на Бейблейд трикове. Джинга! Изглежда е заминал към следващия град. Исках да сме приятели. Well,
не може да е стигнал много далеч. Сигурно е някъде тук, наоколо. Трябва да го открия. Джинга, къде си? Не може да си изчезнал просто така. Джинга, Джинга! Пак тези ловци на лица. А да не би... Джинга Хагане, вчера ти се мислеше за много умен. Днес обаче е наш ред. Имаме нещо специално. Битката един срещу сто. Добре. Съгласен съм. Може 100, може и 1000. Добре. Сега ще си платиш за всичко. Да, ще те научим как да говориш с ловците на лица. А сега се сбогувай със своите точки. Точно така. Добре, а сега да започваме. 3, 2, 1. Джинга! Освободи силата! Не ми изглежда добре. Навсякъде са. Твърде много бейблейдове. Рикоширащите блейдове идват от всякъде. Такава битка може само да ме радва. Те се удрят и рикошират, идват от всички посоки, атакуват от всякъде. Чудесно! Свършене! Никой не би устоял на такава атака. Давай по-бързо, чака ни лека закуска. Ще приключваме ли? Джинга, внимавай! Изглежда той не може дори да помръдне. Спрете! Казвам ви, спрете! Тази битка не е честна! Джинга, бягай! Млъквай! Млъквай и гледай! Да, Кента, гледай! Никъде няма да ходя! Но, Джинга... Помни, Кента, мощта на Блейда не идва от силата или издръжливостта. Какво? И няма значение колко са срещу теб. Да започваме! Време е за шоу, Сторм Пегасъс! Джинга! Освободи силата! Това шега ли? Впечатляващо! Невероятно! Сега разбирам за какво говореше. Давай, Пегасъс! Това е блейдърска битка. Какво става? Не бягайте! Чакайте! Стойте! Не бягайте! Мамо! Ще си платиш за всичко! Както ти казах, дали ще победиш или загубиш, зависи от духа на Блейдера. Да, разбрах. Това беше супер. Джинга Хагане. Сторм Пегасъс, а? Най-накрая се появи съперник достоен за мен и моя Рок Лион. А ти кой си? Киоя Татегами. Това ще е интересно. Следващия епизод.
Джинга е водил безброй битки в стремежа си да стане номер едно. Пътят е бил труден, но Джинга е намерил много приятели. И сега ще има нужда от тях, защото му предстои среща с най-трудния съперник – Киоя и неговите ловци на лица. Той е коварен съперник с безстрашен Бейблейд Рок Лион. Приятелите на Джинга ще бъдат до него, а той е безстрашен боец. Силите на злото срещу един истински блейдър. Джинга и приятелите му няма да се дадат така лесно. Не изпускайте бейблейдърската битка на века. Тъмните сили не трябва да надделеят. Освободи силата! Ролите озвучиха артистите Златина Тасева, Кирил Ивайлов, Цанко Тасев, Иван Белчев, Явор Карайванов. Преводач Вихрен Томов. Тон режисьор Венислава Арбова. Режисьор на дублажа Мария Бичева.